Аватари, съжалявам да го кажа, но губим войната. Още малко и червените войни ще бъдат в столицата. Ох, какво да правя, съветнико! Не си давам земята! Аз знам, главатарио. Ще дадем дъщеря ви за жена на главатария на червеното племе и така ще сключим мир. Какво? Ама аз съм само на 16. Каква прекрасна идея! Веднага ще започна преговори. Фейо, помогни ми. Баща ми иска да ме жени за червения главатар. Но ти си толкова млада. Да, така е. Омъжа ли се, няма да мога вече да уча. Ще трябва да гледам деца. Край на образованието ми. Край на новите умения. Няма да мога да следвам собствените си мечти, защото ще трябва да се грижа за цялото домакинство. Но това е толкова опасно и за психичното и физическото ти здраве. Та ти си все още дете, не можеш да поемаш такива отговорности. Няма страшно, мила моя. Този документ заявява, че браковете под 18 години са забранени. Баща ти не може да се противопостави на магията. Благодаря ти, кръстнице. Спасяваш мен, но и толкова други млади момичета. Въпреки, че в нашия свят нещата не се получават с магическа пръчка, хората продължават да се борят срещу подобни несправедливости. Прочетете повече за държавата Сиера Леоне, където се прие такъв закон, който дава сигурност на младите момичета, че ще могат да изживеят детството си пълноценно. Четете повече на вижте.bg.